отново сме тук. За жалост на хората, които не ни гледат. Да, извиним се веднага. Да, извиняйте хора, нали, че пак съм Лошо тук. постъпи. Пак съм тук и пак ще се наложи, нали, да се занимават с мен. Макар че никой даже не ме гледа, никой не се занимава с мен. Да пускам ли? Стой, не. Какво правиш в момента? Да не гледаш пак стора да си купуваш някакви работи. О, добре, оптика ми хареса. А оръжието ли си оправяш? Давай някаква по-адекватна оптика. Ай, стартвай, значи. Добре, пускам. Чай да пусна ще някаква много тиха така музичка. Малко тихата музичка да пуснем. Много ясно. Трябва да си, няма как без нея. А защо има някакъв чуч с нас? What? За момент се появи и изчезна. Брат, тук е всяка критика това. Малко е кофти лобито, да. Странно е доста. Повече се направо. Кажи някаква дума, брат. Кажи едно изречение. Палю, мирише, гадно дезно. Може би трябва да говориш малко по-силно. Възможно е ли да те увелича от Дискорда? Еми, така да я знам. Как е така? Ще по-добре, не? Да, ще увелича на 110. Чай. Просто ти гледам зеленото на микрофона. В стрима как се чуеш един вид. Ако разбираш за какво ти говоря. Макар че аз чувам ти, бе. Стримора, брате. Съм аз контент креатора. Кога ще има фен срещу? Брат ми се слуша да глупости хора. Фен срещи. Аре, представяш се. Идва Стефчо. Сигурен съм, че той ще единствен човек, който ще дойде. Enemy soldier incoming. Няма кой да трепа. All stations, this is Shadow 01. Deployment to the war zone has been authorized. Enemies dropping into the AO. Prep for dust off. We're up in 3 mics. Let's move. Няма го Стефчо обаче. You are. We got the green light. You're going to the war zone. Не, той идва на лига. Реално в момента стрим калбрите. Той даже няма да дойде. Weapons free on all Като разцъква от това преди да влезне, вижда кълдът, вика не, няма да гледам. И освен да влезе за малко колкото да кай страсти да спре. Your team leader. Set a drop point for your squad, soldier. Keep clear of that gas. Get to the safe zone. Там ли е избран? Това ли е заветната локация, на която ще се скочим? Там е, да. Добре, че му си казал. Чакай сега, ти не разбираш, аз чекал кога скочи с първи шут. Сега дай. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. You're losing ground. Move it. Your squad made it to the safe zone.
идвам. Махни си пинга, между другото. Защото се бъркам всеки път. Friendly Guardian is active. Това също е ли някаква превентивна мярка? Ай, ще Знаеш, видим. вяра никому. Тук хора няма. Visual on the Даже enemy. видях. Той брат обикаля зад мен, клекнал. Там ли? Да, беше. Аз не мога да си го обясня как ще обикаля зад мен, клекнал, брат. Бах ти жената. Добре, бе. Вече стои. Мале, не са трагични. И тебе ли те скем? Не, пича, буквално прескочи оградата. Чакай да го стрелям. Насрасна, защото ще умре. Падна долу, качвам се на оградата, той стои по едно ъгълче, клекнал да сере. И просто като от една въчка чакам. Да подпука. И неговия гей приятел от другата страна и той. Бой. Не! Какво е? You got a loadout drop Аз съм inbound. чели блок. Squad mate has been cleared for redeployment. Той и аз съм, не знам къде съм. Тук да се следвам. На лоудаут искаш ли? Добре, не знам как ще стигна до тук. Gas is moving in. New safe zone located. Отида до там. Да, аз съм пари. Правото лоудаут. Е, ти мога да го вземеш, той е безплатен. А то другото беше с пари, да. Да, магазинчето. Добре, така. Аз съм топ. Аз как ще скача пред тебе, майко, как ти зора. Само че това са трябва да търсим. Дай долу. А, я виж, ела. Кажи бе. Я спри с малко, спри с. Я виж, е първо на този камък. Има ли зелена точка на камък? Да, имам, не знам, защо си го служил това. Брат, не мога да се намеря хубава оптика. А то това ти е от оптиката, не си служил лазер отделно. Не. Gas is closing in. Ти сигурно не си служил твоята да правиш мисии за нея. Ми трябва да покажеш как. Значи ще ми покажеш, нали? Не си. Head to the safe zone. Ти трябва да ме пресетиш, не аз да търся да ти показвам. Охо, тук какви работи. Mark the има, бе. marksman rifle. О, я да е тапо. Два легендарни макса върху. Рам седмицата е добър, ама се цъкай с твоето включиш. Тук има на сензор. Heartbeat sensor Или here. помпата. Не, знаеш ли? Кое? Не е помпата. Да, кое? Значи някакъв шилд е. Имам 3, ела ети. Ети, един даже се чужда. Не давай, Димитре. Got armor here. Армор бокс не е хила. Grab some armor. We got an armor box here.
Аз си патрони намерих. Още, но нищо бокс път се намерих. Ammo here. Ти ли чупи джамовете? Не, джам не съм чупил. Някой ще чупи джам. Да не е долу. Тази сграда няма джам, бе. Стори ми се чупене. Стори ми се чупене, бе. Все така, както е. Там има един. Mark the target. Да, че обаче. Ако си гледам и стрима на другия екран, да мой да видиш моя екран. От сега горе-долу приемливо се цъка. Ако пуснах стрим, Като ти смени видеокартата 3060 Ti, с тя има видеоенкодер в нея. И не само ще е по-лесно за стрима, ще видим, ще играш с повече FPS. И ще е много по-приятно. И винаги е по-едак, бро. Това си говори. You've got gas inbound. Safe zone relocated. Ще ходим сега. Трябва да прескочим, знаеш какво? Дай на това островче. Flanking here. Отиваме на това островче, ще прескочим и отиваме в водата. Да е по-сейф. Тук прага един път ли е. Оп, пред нас битка. Large cal rounds here. Там се стрелят с някакви работи. къде са? Ага. Зона обаче. Няма Харица се е нищо. спряла. Стой. До нас се оттръка. You got gas moving in. Всички са в тази. Flanking here. Я дай. Move to the safe zone. И ай, чакай да излезат от сградата. Ма не знам дали си сигурно с тук. Явно не. На кой го е пуснал това е? Man, fucking-tastic. Ладно, какво се случва? Някой нацели с това. Ето ги, тук са! Deploying bomb drone. От друга ти. Брат. Зад мен! They Тим had a отдалече. that time. И баш зад мен е морира. Back up there, yep. И видя ли ги уния двамата, те се бяха скрили? Тук много хора бяха тук цяло. Отлича на кемпище снайпер. Правото искам плеген. Да. Просто ще купуваме по два Assault Rifle и ще даваме един явно. По-добре така. Това не беше от рафелите, по-скоро че... Не, да бе да. Ти няма да правиш си солови на тази игра. А? Не. Много тихо се чуваш все пак. Не, брат, не съм правил Halloween. Трябва да взема вече наистина слоня в камера. Здравейте, хора! Не, много ще е На- кринджово с камера, ще е на- познак. Да. На 50 сабскрайбъра ще направя фейс ревю. Гайде, сега абонирайте се. Камбанич. Кампанката. Лека Бълъкс. Лека бълъкис.
Майна вкара в игра Въй. Играва в момента с приблизително 700 FPS. Давай как няма. За мен е лукс, ако изкарам 3-цифрено число. Кое? За мен е лукс, ако изкарам 3-цифрено число. Колко често се случва? Еми, щом да е лукс, няма да е много често. Добре. Няма почване на тази игра. Няма, брат, това чакане му убива. Трябва да направят някакъв дет матч. То мисля, че то може да играем Resurgence, ако искаш просто соло до... Enemies dropping into Battle the Royale е AO. по-забавен според мен. Use this time for Да, some там target е practice. По-бавен е, брат. Real Защото thing там coming само дори soon. се страдаш, умираш, дръжиш. Което не е толкова скучно. Да се графта. Соло, реално... Да разгреш Battle Royale е- борците малко. Enemy soldier incoming. Да. Той е педал това. Ама би спистачил, Той е бе. хомосексуалист. Playtime's over. Stand by for deployment to the war zone. Може ли карам лок? Prep for dust off. We're up in 3 mics. Let's move. Кое да сме вкарали? There we are. Head shed gave the green light. We're deploying you to the front lines. You're up. Grab your chutes. Rules of engagement are simple. Weapons free on all threats. I'll see you on the other side. Mark a drop point for your squad and lead them in. Давай някакъв начин. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. the LZ. Gas drop is en route. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Ти скачаш на твоето, викаш, да, избирай. Брат, аз викам, не бе, викам да е някакъв по-близко и маркна. Не съм гледал, че ти си марка. Пък си марка. Moving this way. Gas is moving. Bounty targets marked. Kill them all. Кое е това? All squad members are in the safe zone. А, викна хода. Friendly loadout drops on the way. Enemies dropping into the Идват AO. хора около нас. Нека скачат над нас, да се къща. Давай, седе. Реално ние някакво да лутваме повече, имаме всичко за сега. Виждаме терена.
трябва да си винаги aware. Кое? Не бих слушал, значи. Викам, трябва да си винаги aware. Не ми да. Вече давам типс. Аз. Ти да се покажа. Особено, щом са по-неопитен. Опите имаш преди. Сега също много важно е да вземем хай граунда. We lost that son of a bitch. Bounty contract's been pulled. Loadout drop headed your way. Loadout. Имаш някакво желание да ти дам като моя AR? There's a bounty on your head. Eliminate enemies and secure supply caches to get rid of it. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Близо до нас. Да, Most фанем wanted това. contract here. И да ходим на лодаута. Стрелата. Most wanted contract failed. Squad mate was Някой ме снайпна във въздуха. Жив ли си? Да. Не за дълго. Как ми нафана? Две места. Аре бе, брат, защо? Отивам в някой ъгъл. Ще разпълня. gas is inbound. Some of your squad's outside the safe zone. Аз не мога да те купим, бе. Аз се Your спечелих squad made много. one to fight. They're nice. redeploying now. Dropping ammo. AT&D shield. Flanking here. Това батал. Mark the battle rifle. Ооо, там седмица, ама тапа не почваме. Знаеш кога ще спра музиката? И ще увелича малко звука на играта. Малко повече ги чувам, братче. Много ме изненадват нещо. А? Викаш, не става така. Кое викам? Не става така с музика. Не става с музиката ли? Да.
им, да. Enemy soldier incoming. Идва някой. Къде? Идвам, стой. Така че... Не. Чувстваш, че идва уж. Gas is inbound, marking a new safe zone. Оп, тука. Да. Moving this way. Стой, не рушвай. Пробваме ли? Не бе, не рушвай, викам. Grenade! Throwing Molotov! It's all down to you now. Step up. Кой ще е едно? Не е сам май. Видя ли къде се беше качил? Ма не трябваше да влизаш. Трябваше да приличваш. Got a buy station here. Да се не мога да те купим. Добре, тук някакви пари взех. Сега за 100 голд не мога да те вземем. You got gas moving in. Ще да ми касат на главата, само ще ти дадат. Да, брат. It's a valiant effort. Keep your head up. Return to base for debrief. Е, само да пикая. Аз пускам ти да пикаеш. нещата ме. 6 кубика в едната е. Май ме иска за баща на децата е. Деца по лицата е. Дам дискотечните ми дат се забавлям с делата им. Като цикъл всеки месец идва парата ми. Аре, няма да пушим бахо майката всеки път. Един час. Check your weapons, check your gear. We're holding for deployment. Добре. Prep time's over. Now you deploy to the war zone. Много мраз да го слушам това. Ако мога, ще го направя, ако може, да не го слушам това. Да нямам звук в това нещо. Предпочитам шерен екран. И аз толкова ми мръзна да гледам тия интрота. Не знам, що са го направили. Сигурен съм, че
90% от играчите не ги кефи това нещо. 100% ако не. Кой би си казал? Yes! Само днеска за 300 пъти гледам това интро. Да. You got gas closing in fast. Unass yourself to the safe zone. Ай, маркай някъде. Strongholds located. Targets are marked on your TAC map. Mark the LZ. Stick together. Много е далеч. Mark the LZ. Stick together. Не сме се сигурни. Visual on Да, the падам enemy. на това на главата направо. Ай, слезам го. Давай, да, следвай. Ето го. Mark the target. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Убили го? Единия, да. И двамата. Аз му убих приятелчето на единия. Да, аз го спрях от дигане. Найс. Спи с тия слайдери. О, вау. Лодаутът ми дропна. Гале. Да, от чест. Trophy system online. Оп, кола. Тя някъде далеч. Нямам шилдове, бе, да е. Ай, ла. Чакай, тук ще взема някакъв. Да, взех един. Колко съм представен. Си. Ще свечем 6. Оп! Look at that trophy system. Това какво правеше? Не знам между другото. Като не разбираш, сме го унищожили. Балео майката, не знам. Много зависи според мен. По-скоро дали ще начуи. Не толкова е да му изписа май. Armor here. Той 16. Пъхни си марка. Flanking here. Cancel last. Ей, и се маха по-бързо. Що аз стварах мапа преди? Аз О, съм бомбардиране. Това май е далеч. You got a loadout drop inbound. Трябва ли ти лодаут? Бих взел, да. Някой ма спотна. Отдалеч. Дай му заслепи някакси. Gas is closing in. Get to the new safe zone. What? Тебе ли те уби? Той е без оптика, бе, човек. Аз се бъгнах и такова, исках да се скрия, обаче без да искам натиснах Т. Той е толкова точен.
нямаш пари. Не падай на лодалата. Падай насам някъде. Bird marked. Gas is inbound. Добре, хем го маркнах. Located a buy station. Helikoptера марка, да. Ма ти нямаш пари да му купиш. Ма Да, да, ще съм. там ще има, да. Най-вероятно. Жълто предния ми клип има 0 гледания все още. Никой не го е гледал. Това значи, че ти също не си го гледал. Как го гледал съм? Просто нещо се е бъркнал. Просто има 0 показване. Сега го цъкни пак фото. Сега всеки знае къде съм. Това е добре за поставяне на капанчета. Но му кефи се едно имаш тремор на ръката, брат, така вече имаш пари да му купиш байдаве. Благодаря ти. Moving this way. Ала, си бая далече от нас, мисля си по-близо. И аз в подвижния лодаут купих. С хеликоптер. Тъй. Не е факт. Добре. Тук е лутано. Някой е минал и е обирал всичко. Тъй заедно сме. Това не е важното. Винаги. You got gas inbound. Safe zone relocated. Бе? Около нас няма никой. Как разбра? Няма да Cash drop inbound. Dropping some armor. Ай, взели ли го? Чакай, ти го дропна така. Някой с парашут? Не го виждам. Аз му видях сянката на земята, че някой... Това да се пречува. Gas is closing in. Get to the safe zone. Само ще трябва да взема тази къща. Защото няма вътре. Тук има много човек, ако искаш да... Това ги отбрах цвета. Виж, дръпнем ги. Но това си имам 12. Кой ги пътиш?
О, фикус. Проверя, че е някой. Влезвам. Flanking heel. Ти ще пиджам. Тук май не е познато това. Това буквално е излъж, само че е на друго място. Еми да, те има доста такива. Сега не може всичко да е на 1500% на оригинално и различно. Сега не че не може, то може, но... Някой ма стреля. Тук. Не! Къде бе? Under fire! О, фак, Be advised, your squad is down. Okay. It's up to you now. Gas is closing in. Relocating the safe zone. мале брат. Our Guardian's online. Ей, мамка му. We lost that one, but we'll get them Guys, something fire. next time. Gas is moving. Ей, за малко да ги направя. Реално беше за малко наистина. Наистина не беше за много. Мафас, като натискаш F10 спира звука на играта, няма смисъл да настройваш, да го спираш. Ооо, вратован така F10 е. Спираш звука на играта. Бах ти кефа майна. Оле, да, бе. Мерси Морфас. Жив и здрав, брато. Жив и здрав. Много добре, между другото. Аз... Да, найс. Ево. Добре, че има хора, където ти оказва това нещо. Нема я да бе, мерси, брате, жив и здрав. Той е някакъв професионалист на Warzone. Той е някакъв много добър, сигурно и такъв нагледа вика бах ти, слабаците, пълни мишки, мен за нищо не стават. Между другото, много се чудя защо толкова малко хора гледат Warzone в България, брат. Чак пък много хора. Толкова малко хора. Да, малко. Нямаме идея. Буквално в момента сме колко? 6 стримера и се делим 30-40 човека в публика, брат. Как да станат нещата? Това е невъзможно. И стоим и чакаме лоби, естествено. Дори не знам, защо толкова се бави. Търси игра, брат. Малко хора играят долу явно. Тук ние правим 3 игри, всяка една игра отнема по 15 минути, брат. Като се замислиш доста време. Някой по-малко.
Някой по-малко. Но за жалост, някой не повече. Ти мислиш да ставаш успешен стример като мене? Питам ти сериозно. Мисля, че ще го оставя на професионалистите като теб. Кое? Мисля да го оставя на професионалистите като теб. Еми да, но все пак трябва да има и някои новобранци, които да обучавам. Ясно. Тоест не искаш да изкарваш парите, които и аз изкарам с стриминг, така ли? Братле, ти много хубави пари изкарваш, ама... Да, мисля, че ще откажа. Сигурен ли си? Мога да ти, ако решиш да стримваш, мога да ти направя... Мога да ти държа Twitch канала, аз да го управлявам. И да е на моя имейл. Урзекстан. Скам на това. Точно е така, да. Маля, колко ти го се чуеш наистина, аз ще увелича още. Сега ще чуеш като оня аутиста, брат. Така да не е аутиста, ми даунаджият. Даунаджията. Викаш не е много политически коректен отговор. Така да не е. Не, добре. Готина иска. Ние ако в този стрим се притесняваме за политическата коректност, Да. значи е много зле положението наистина. Дори на нас са ни позволили N-word да казваме. Кое? Позволили са ни N-word да казваме. Стига бе. Да, е верно. А принципно... Филяка ми е позволил! Кое? Филяка ми е позволил! А. Той не го е позволил, той просто не прави нищо по въпроса, брат. Ма той какво да Так направи? цяло. Той просто е... Той го приема като бавка, брат, за това. Да, той не знае всъщност колко е офензив. Мине не е офензив, брат. Мисля, никой от нас не го казва така цел, ние просто го е бавен, езика му. Е, Никой не го прави с цел да го обиди. като цяло, да. Или казваш, абе. Абе. Чак пък да гледам да не го обида. Такъв ли си, бе? И ко май нам сега Морфаз влезна, написа 2 реда. Не са Помогна ти фоло... тук да си оправиш живота. Не са фоловна и просто напусна, да. Много тъпо, брат. Трябваше ма фоловне поне. Ще му кажа Морфаз, брато. Супер много благодаря, ти си боса на Кокоса, втория ми фоловър истински. Обаче... Я фалшивия. Аз тук ти са фоловнал, с теб ще е първи истински фоловър, дори са някакви такива къде... Фейк. Ми не фейк, но някакви човека влизат, фоловат са, дори не пишат нищо иззад, брат. Аз е така да влеза някъде да напиша здравей върто, макеф шалабала, фолоу, донейт 1000 лея и това е, брат. Така се прави, не. Влизам фолоу и излизам. По-добре отколкото изобщо да не влезна като цяло. Да, ама. Младен Стърмеждев трябва да го предразположиш. Какво да го предразполагам, бе, брат, той да няма да я знам, да играя с него, че да го разполагам. Не, няма да го фингърваш. Значи това какво правя с тебе няма значение. Ти ако си мислиш, че всеки прави ни същи работи. Всеки път различно. Седем, 4, 7. 747, чаем дали няма някаква нова песен? Няма, ама вчера му беше това. Дебюта на сцена. Честно ли? Да. Къде? Не знам, беше там стори. Жив и здрав да е. И какво вчера се е качил на сцена, храбя? Да, бе? Ма къде е пял? Не знам, беше му сторито. Аз как му инстаграм? 7, 4, 7. Да. As always.
се маха, а вас ма най-добре отнаха те дет на крана пуснах. Пред камерите беха стегнали в началото. Мразете се, мразете ме, такъв съм си безчувственици вече. Но на първо място бил съм искрени вече. Живота провали си се изрего с бум. Сто атаки с тебе го шум. Та лирика върти така да е бум. Мисля си на ум, както бъсен ти на шум. Добре, да е там. Имало е някакви хора между другото. Да, как? Ама не мога да позная клуба. Ма той не е... Той с кой е пял, не е бил сам... О, той има много... То много хора са били там, бе. Да, бе, той е някакъв такъв с някакви други тигри. Да, аз мисля, че е имало собствено шоу, брат, те ще са. Не. Ама пак да е пак, като са си в те. Колко не ме кефи това нещо да го правя за себе си, брат. Смисъл? Никога не бих правил аз това нещо, брат. Не е моето. Толкова не ме кефи, брат, това, което той прави. Откъм, нали, самата работа да си музикант, брат, да пееш, да създаваш музика, да ходиш по това, изобщо никога не ме кефи. Да, не е твоето. Толкова не е моето, че не е истина, брат. Аз съм от този тип хора, къде много обичам да обикалям, брат. Не мога да... Как ти обясня? Ако можеше работата ми... Знаеш каква е перфектната работа за мен, брат? Сериозно. Веднага ти казвам. Най-перфектната работа за мен е да си изкарам парите със снимане и контента да ми е оцеляване в гората, брат. Това е нещо за мен. Сериозно. Фащам една раничка, една палатка, някакъв спален чувал, една брадва, някакви работи такива, къде ще ми трябват и почвам, брат. И тръгвам някъде и примерно първият ми клип е оцелявам примерно 7 дена на Родопите, примерно, брат. И да не е на Родопите, някъде другади сета в гората, брат. Как си готва, как си Mountain guy. Да, как си готва, примерно, как... Някакви такива работи. Има един... Луд! Искаш ли да такова да зацъкаме The Forest, бе? Чай ще... Това би било по-интересно, отколкото Майнкрафт, между Чай другото. ще пусна друг мод, че тук много се забави това. Я ми кажи, мобилитето важи ли като атачмент? Кое? Това, мобилити, аз мобилити. Мобилити. Какъв атачмент за пакеджа? Пакета? Да, ето където е детия на рамото, дете стои, естествено. И чува се дали да рискувам мобилити за accuracy. Демек да ми е по-точно, ама да съм по-бавен с него. Accuracy е по-важно. Значи слагам добре. Лек. Ама виж как съм си направил лодалта, виж на стрима. Това ми е лодалта на мене. Телефон ще го отворя, брат, че няма ставим. Добре, виж първо дали муфата, това е най-вляво където е. Трябва да ти е VT7 Spiritfire. Съпресър. Той. Пускам. Това трябва да ти е наотпред. Аз нямам място за такова, бе. Муфа. Реално това ти е целият апгрейд, не знам къде е слагал, където ми трябва. Бе, това дете ти викам на рамото, най-вдясно дете е, брат. Това? Това се води приклад. За него ли говориш? Да, е това, да. Това е main V6 сток, не го слагаш. Да, е това, да. Това е main V6 сток. Да, спри ми стрима, че става микрофония. Да. Това е, можеш ли да сложиш и това? Муфата. Сега пак трябва да го пусна. Заеби, няма да го пускаш. Аз от дело ще питах, брат. Чай, поделя да, ако искаш. Не дей. Чай да сме на мода. Че вече над 10 минути силно не играем. Пускам... Иначе искаш ли, бе? Кое? Да цъкнем The Forest. Ти имаш ли? Имах кракната преди. Аз не знам като е кракната дали може да играем. Можем пак. Иначе са май ляко шо да не. Ма то това не е оцеляване в гората, брат. Ще се филмираме малко. Какво ще се филмираме? Ти си филмар по принцип, аз... Факт. Виж, не го отричам.
Не, става въпрос нещо, нали, хем, защото Майнкрафт, да я знам, няма тръпка, брат. Сега да Форест си я бая тръпка. Напротив, Тия Майнкрафт е много... канибалчета. Аз се Да ти кефа... скочи грозния целият, да ти крещи. Аз се кефа на Майнкрафт, не знам какво имаш ти против. Майнкрафт винаги бих цъкал, въпросът е, че след известно време всеки се отказва. Защото доскучава, брат. Малко да. Помисли за The Forest. Еми, не мисля за нея почти. Сега има пресети. Не знам какво ти кажа. Това е нов вися. Това е Resurgence, не е... Това е да на друг мап. На този мап май не си играл. Вондел. О, не съм. Е много е скапан, аз не го харесвам. Но теб мога да ти хареса. Тука не помня точно как беше. Мисля, че... Абе, гледай да не умираш и играй просто. We're headed to the war zone. Get geared up and stand by. О, Enemy soldier incoming. Тука са много трайхардери, да знаеш. Много защо, много... Enemies dropping into the AO. Ще All убих трима с stations, един this is пълнител. Shadow 01. Deployment to the war zone has been authorized. Тука къщи и така, брато. Чакай, каквото ме научи Морфас? F10? не, това е готино, това ма кефи сега. Докато мине това... това, какво те кефи на това? Готино, поне оня не ми плямпа. Май по-бързо. Да, и че е по-бързо. Resurgence. Survive and your team can redeploy. Eliminate targets to bring them back faster. Your team leader. Ето тук, Set a големия drop замък. point for your squad, soldier. Казал си. Аз скачай. Скачам, без няма да ядва. XP boost deployed. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Bounty targets identified. Weapons free. Ама Down уби! to you, soldier. Stay sharp. Какво? The fuck? Аз съм в шок. You're the last one standing, soldier. Survive until your squad can redeploy. Какво стана, бро? Пак ли покяса някъде? Защо някакви като ме стрелят и фърчат някакви огньове? Има ли как да знам? Май само това. Чай, аз това колко време не съм играл, съм го забрал вече. Тук мисля, че докато не умрем и двамата се респалваме. До определени хора. Съпром като мини 20 човека и вече не можем да се респалваме. Чай, час още докато загрявам това му. Ма като цяло и него трябва да го научи. Добре, искам да се Taking спаса rounds. и не мога. Помощ ми трябва. Трябва да се съберем от... Better than ever.
Gas is inbound. It's all on you. Stay alive so your squad can redeploy. You got reinforcements inbound. Target down. Marking the rest of them. Къде бе? Да. Това Да, замък нещо какво много става бе, намразих. брат? Не ти харесва, не? Много То се замък вече ми се повръща 10 пъти умрах в него. You still Много have съм squad мъртв mates тук, брат. outside the safe zone. Сега се е спавал с 15 секунди. Не. Виж къде съм се спълнал и... Тук съм яко, брат, не знам... Аз се разсържам с рядко игра. Повече се тъкам You're соло, back on брат. station. Но Go get after it. със сигурност съм гледал. Bounty target's gone dark. We lost the contract. What? Какво правиш? Аз съм да гледам. Нямам оптики, ама... Да не ми трябва да. You got a loadout drop inbound. Аз си взех лодаут. Пак Under ме стреля. fire! Къде си? Ти къде си? Ето ме. Къде си? Само минал е. Лад? Има ли Не бе, видя? къде стреля твой лут? Оттам където дойде. Бяхме отдеве. Лодалто е ясно, че няма видим в тази игра. Поне шилдове да намерим някакво адекватно оръжие. Някъде ма стрелят. Обаче. Бе, да вървим заедно обаче. Знам, в това съм. Moving this way. Давай да го правим, че вече искам да е това място да не го поглеждам повече. Taking rounds. Барат мен пръснаха. Сега трябва да изчакам да се хилна малко. Не мога да пред тебе иначе. Зоното обаче. Аз съм детно. Бързо. Давай към водата, тя ще ме спаси. Да те ме старат и във водата нещо. Майко... Occupation scan. Enemy surveillance is active. Stay low or use the water for concealment. Влезе във водата. Къде бе, брат? Ще сканират, влезе във водата, ще сканират. Стой във водата. Enemy surveillance spotted you. Expect contact. Знаят къде сме. Target's located. Go. Аз трябва да изпълня. Изпълни. Някой наподпуква. Много е гаден това мод. Да, майна, снайперът на Майк не е левка го това. Get hunting. Your squad is down. Мога да го Stay играя това alive to повече. bring them back. Лефна ли го? Лев матч. Your squad mate's gone MIA. We're Sure. reducing your Fine. redeployment time. Да, бе, махнат се. Аз знаех, че тук реално това играят повечето хора, брат. Малко по-малко хора играят Battle Royale. Това може би най-игра няма мод. Поне доколкото аз знам. Ужас. Преси да направим още една игра и да направя да качвам стрима. Защото ние нищо не направихме, брат, тук. Стримам от един час. Буквално и 10-то място нямаме на никоя игра. Не те виждам обаче. Кое? Не те виждам. Това е доста... Каза, че имам 17 приятеля, аз такива приятели нямам. Намерихте. Някакви нови SMG са добре. Купчината от рандоми. Да. Добавили са някакви нови SMG в играта. Да, не. Искаш ли да играем? Аз съм с един приятел. Четворка ми, братле, аз мислих да ставам след малко, ако трябва да бъда честен, че утре съм на лекции и като цяло
нямам много време, но със сигурност ако искаш утре мога да играем без проблем. Даже се радвам. А кой? Мурфас. Значи се върна. Да, върна се. Да, братле, утре ще пусна още един стрим, предполагам. Даже ако искаш, напиши си някъде името тук в чата, аз ще те ядна после. Или ти ме ядни, виждаш ми името на екрана. То също трябва по Steam да ме яднеш, ако не се лъжа, нали така? Защото аз от Steam играя. Мале брат, представяш си какво е да гледаш чата, ако имаш над 200 човека, където те гледат, всеки пише, брат. Как ще го гледаш това нещо? Не съм обаче. Аз това не пиша в чатовете на такива. Аз доколкото знам, тия по-големите стримери, брат, тия където ни се настават за нещо. Добре, Морфас, парти ми ника ти. Чакай. Ще го копирам. Ще го поставя тук в Дискорда. Да го имам. Добре. Много се чува, примерно, как големите стримери, брат. Тия къде правят по 50, 60, 70 хиляди гледания вилъра. Защото сега гледам, примерно, някакъв Монграл играе Fortnite и стримва на 73 хиляди човека, брат. Сега... Нали, това означава, че 73 хиляди човека в момента гледат Fortnite. И което е малко скандално, ако питаш мен. И си казват, оле, и е с любимата ми игра. Еми да. Което е... Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Идеята ми е, че според мен те си имат хора, примерно някакви модератори, които просто стоят и като видят някакъв по-интересен въпрос, го пингват по някакъв начин, някакъв различен чат. Аз поне така си го обяснявам, брат, защото аз не знам как някой ще погледне чата и ще види някакъв реален въпрос, примерно той ще го види и ще изчезне една секунда след това. Защото всеки спами, примерно. Те така не е, че повечето ни се правят тук много да го гледат. Те... Някой ме унищожи. Би го толкова далеч. Your fight Мале, is finished. Много ми е странната игра, брат, всеки път, защото много е праволинеен куршума на това, на снайпера. Буквално където стрелянеш там отива. Гледай, сега пак някой има снайпна във въздуха, брат. Пак. Гледай как му уби. Но май на всяко оръжие е така, брат. Enemy soldier incoming. И не, защото аз съм свикнал от другите игри, брат, да си не остава някаква компенсация между... Да. Да. Тук стрелбата е супер лесна, ама всичко друго ми куца на мен. Еми, то това е, че... Поне, гледай, ние сме 71 човека в лобито в момента. Това означава, че по-лесно може да вземем първо. 71 човека и аз ги аутперформвам всичките. Малко не ми се вярва. Повярвай. А то тигър без никаква оптика просто ми нацепи камбаната. Чай, това ще си го напукам пак. Ще лудя. А? Ти Какво правя ли? да пострелиш. Искам да направя знака неразузнаваем. Това е много трудно. Head says. I want that F5, F10. F10 направо, да, морфашето къде каза, брат. И сега не го чувам то келеш повече. Ама го виждам, което си това ме дрази малко. И няма някакъв бутон, примерно F12, примерно да... Черен екран. Черен екран, да не го виждам, да не го чувам. Да мютна картината. Да. Бах ти тъпото интро, наистина. Колко път да е досадно. Мене и самолета ма дразни, шума от самолета. Всичко ма дразни, брат, преди да падна на земята. Супер досадно е.
И И че такъв, като мъжия се скипва. Дай тук. Класици. само Alt F4 може да ти помогне, за жалост. За жалост, да. Къде не виждам? Добре. Видях. Power. И това не искам да го слушам, брат. Парашута. И той ма дразни даже. Коли ли ма дразни в тази игра? Ти пък си избрал някаква много странна локация. Я... Да, е там. Видя ли? Да. По-далеца шума на парашута е лоша новина за теб, братле. Как ти иде? Направо падам, цикаме в 10. Да, това. Ще е хубаво да намеря някакво оръжие. You're losing ground. Move it. Опа. All right, your squad's in the safe zone. Bounty targets identified. Weapons free. О, това за първ път виждам това оръжие. Май не съм скъсна. Към кой стрелиш? Кое? Към кой стрелиш? Не, пробвам някакво оръжие. Как го взимам да се Сети. Пак намазам колата броня. хора до мен има. Чакай, не знам. Абе, себе си ли чувам? Някой друг ли ме бъгва? Махни си пинга. Това е твое, братле. Така ли? Вау. Ще го взема това. Тая игра се опитва да се направи на реалистична, обаче някои паркур движения са ми много questionable. Black site is secure. All clear. Няма какво да е реалистично на тази игра. Просто е хубава графиката, брат. Даже имената не йо! са реалистични. Не знам, поради някоя причина са направили фалшиви Види имена. какво брат. има, мое? Какво имаш? Какво прави това, бе? Това е, я виж го, как да го чекай. Чакай, пробвам с това. Primary objective complete. All targets eliminated. What? Какво? Тази си излезе нагоре. Това са закъснения такова. Оле, колко смешно ще стои на гърба. На твоя стоеше по-смешно. What? Взимах ела го виж това? Това е нещо ново също. Deploy buy station. О! Не също това е. Стих са какво е. Дай ще стихна buy station. Имам 7 как Friendly да се buy за някакъв station адекватен deployed. AR. Дрон над нас. Какъв съм прост. Deployable buy stations ready. Това е бил дрона за това. За buy station. И аз не знам. Аз ще не ти беше дропнало нищо, защото го зарили. Да. Аз за какво взимах. Got armor here. Да, между другото, ако ще е тъпо да не беше дропнал нищо. Да. Аз взривих тъпия дрон. Вече знам как да слайдвам, Как? С Виж. цепо. CC и Space. Поне аз така го правя. You got a loadout drop inbound. Лоудаут има. Да, окемпим. Да го кемпим ли е, брат? Някакви путки, които са счили тука. Знаеш колко мраз да отида на лоудаут и някой да е Gas is кемпил, closing това е in. да Get to the знае. new safe zone. Нали, много е приятно, да го направим. Айде да го направим, да, много е гадно. Цяло, що ми го правят по мен, не всичко е точно. Тук е станало смъртен случай. Я виж. Над нас, Видя ли? видях парашут, май. Започвам Единият е един дед. много Placing малък. Claymore. Using tear gas.
Ти нямаш че го хилва сигурно и достига. Аз го убих. Ще има. They shot the piss out of me! Чакай, скри са. Това са... What? Друга двойка е това. А защо тия гранати са толкова бързи? Еми, по принцип така работят гранатите. А той му уби с 2 гранати между другото. Да, той с една може принципно. Ламер. Като ми пикваш като ли го френ така. Сега не мога да те купим, а ти се разпадне. Си жив. Squad mate has been cleared for redeployment. Браво. О, така го размазах. Сега бруталният ми лоудаут замина. Заради бата. Заради мен, Хм. ще ако бях по-добър, можеше да те изкера. Между другото, да. Така че, Ще се науча да си игра тази игра, често да рече. взимай, ела тук сега да си вземеш. Ой. Аз съм на този Moving this way. Small caliber disregard. Оле, много. Хайде. Чисто. You're all that's left. Get it done. Погина е. О, тъп кампер. И май ме уби абсолютно същия пич, със същия оръжие. Не ми се вера, аз отиваме сега. Чай ще купа всъщност. За какво да умирам? Може просто да те купя. Желаеш ли? Да, бе. Помоли ми се. Абе, пичи. Помоли ми се. Ле, Кажи, че го как искаш. да се случи това? Кажи го, моля те, купи ме. Кажи Много го. добре знаеш, че няма да го кажа. Добре, направи ми густо. Кажи какво ще направиш, ако те купа. Gas is Ще ти closing кажа in. благодаря ти. Relocating the safe Още zone. нещо искам. Добре, аз ще ти позволя да ми направиш една свирка. Добре. Щом си толкова дащен. Еми, какво да правя? Смешни. Ако можеш сам да разбереш колко си смешен, брат, толкова ще ти падне самочувствието. Ще играеш ли? Към бе, Какво си купи, бе? моето оръжие. Ти пари ли си имал, я? Що не дай не знае малко? Много прес. Какво се оправям? Ти в момента аз съм причината да си жив. Там има хеликоптер. Enemy bird marked. Ще е хубаво някакви по-трудно даже да ми... Gas is closing in. Кое ще е добре? Армор искаш ли? Не, по-трудно даже ми трябва. Кое ни трябва? Патрони. Опа, Your е, squad пред нас, made it to пред the нас. safe zone. Enemies dropping into the Flanking AO. here. Абе, не мога да приключим, бе, бе. Не мога да си купя и патрони. Какви патроните трябва? За нашето оръжие. Ела, ще дам. Ей, ти за ярост няма го ползвам. Ще ползвам месенджето. Да виж, че аз съм човек. Мисля.
причина. Явно съм. Идем да е. Стефчо го няма обаче. Не ни гледа днес, Стеф. Сега, като се пусне лигата. Ако пуснем лига, веднага ще дойде. Така е, кой е преусилни. Верно, че Юми цъкаше. Да, минаме от другата страна. Просто се пича да мисля. Ей, ти верно, че можеш да скачиш отгоре с парашутите, за да дойдеш, ама... Аз си го плувам. Истински мъж, брат. Гледай сега, гледай сега. Уоу! Първи. Педера си. О, пещера лут. Така ли, бе, я? Йо. Че това е твоето оръжие? Да, чакай. Аз го предпазя. Чакай, не, ти ми взе оръжието. Няма, нали? Айде, че наследят, брат. Being Пазя. tracked by an enemy yeah, I'm squad. going to Evade and survive. Gas is moving in. New safe zone located. Не мога да намеря някаква адекватна нея. Drones are deploying buy stations in the area. Над Be теб, advised, буквално your над squad теб, is братле. down. It's up to you now. И пак същия пиш същото оръжие. Тихо. Имаш It's a valiant effort. Keep your head up. Return to base for debrief. същия ли беше? Да. Мисля, тук приключвам стрима, обаче аз. Това даже се чуди да си го качвам. Не, малко е безсмислено. Що бе, това, че нямахме добра игра, не означава, че не трябва да бъде качено. Еми, кача го е, какво? Това е една последна. Брато, трябва да ставам наистина. 12 трябва да съм станал и да съм легнал даже. За да си направя часовете сън все пак. Ако спа... Чакай, какви сте работи, къде отключвам, лад. Вай, какви яки анимации има. И така, все пак благодаря за гледането. Морфаз, жив и здрав да си, братле. Утре мога да играем, никакъв проблем не е. Предполагам и от цаката имаш лека вечер, не само от мен. Да, винаги. Защото да, макар и да виждаш моя екран, стримаме двамата всеки път, тъй че... И по време двамата. И двамата стримаме всеки път. Да, така го нарича. Реално двамата го правим, това не го правя само аз. Да, бе. Всеки път с мен като стримам. Не, винаги се цъкал и само понякога. Понякога. Както и да е. Добре, приключвам тук стрима и клипа. Благодаря за гледането и на тебе, Морфас, нали, че беше активен в чата. И на тебе, Сака, че помагаш. И така. Айде лека и всичко хубаво. Чао, чао.